В днешния забързан и динамичен свят автомобилите са удобство, но и заплаха. Те замърсяват въздуха и увеличават шума. Замърсеният въздух причинява заболявания на дихателната и сърдечно-съдовата системи, алергии и ракови заболявания. Намалява имунитета. Шумът уврежда всички органи и системи, нарушава съня и отдиха, вследствие на което човек се чувства уморен и неработоспособен. За да подобрим качеството на атмосферния въздух и за да живеем в спокойна градска среда, трябва да се придвижваме по-често пеша или с велосипед, да използваме автомобилите си само при необходимост, да използваме висококачествени моторни масла и горива и да поддържаме автомобилите си в техническа изправност. Да спрем, да се замислим, да поемем лична отговорност за по-малко шум и по-чист въздух. Програма Синди. Зона Велико Търново.